Вече 14 години работя като водар, но това, което ми се случи преди 3 години, никога до тогава не ми се беше случило. Историята е супер важна, затова искам в това видео да ти разкажа нещо за нея. И така един ден Чичо ме дърпа на страна, казвам, какво стана? И той казва, този клиент, нали знаеш където му сложихме система за пречистване на вода в неговата къща до София? Казва, нали знаеш тези соларни панели, където се слагат на покрива да топлят водата. Те не правят ток, а в тях циркулира една течност и така затоплят водата за бойлера. Знае какво става сега. Тази система се спуква. Оттам антифриз отива в водопровода, който го пият цялото семейство и децата му. И добре, че беше нашата система с молекулярна филтрация. И днес с точно това си говорихме с една клиентка. Защо молекулярната филтрация е важна? За да ти изкара всичката химия от водата. Ако няма твоята система днеска, молекулярен филтър, ти си излагаш себе си и твоето семейство на опасности. И така стига този антифриз, а той няма мирис, няма вкус. Направо щяха да си го пиете така и да се натроват цялото семейство. И може би днеска нямаше да ги има, ако не си бяха сложили молекулярна система за пречистване на водата.